Здравейте, приятели! Вие гледате Zoom с мен, Ванчела. Днес сме на гости на една прекрасна изложба на Насимо, който вече ви е познат от нашия ефир, надявам се. Това е неговата шеста самостоятелна изложба. 25 години празнуваш, нали? Да, на 25 години ставам, благодаря. По този случай издаваш и една страхотна книга. Ще ми разкажеш ли повече за нея? Нека да почнем от нея. Книгата е доста специална за мене, защото някакси, освен че ме върна много назад във времето, трябваше да направя една много така стабилна ретроспекция назад във времето, да проверя какво съм рисувал, да подбера някакви неща. И освен това, защото скицата за мен е по-важна от самата работа. Скицата за мен е основата, върху която всичко друго лежи. И тук съм събрал неща, които до сега никога не съм се осмелявал да покажа, защото някои от тях са малко по-груби, недовършени и така. А тази книга ще бъде ли полезна всъщност на един артист, който е начинаещ, който може да се води, може би, като някакъв учебник дори? Да, абсолютно смятам, че даже съм чувал много от графити артистите, които в момента дори са така доста напред с материала, които са ми споменавали, че са се вдъхновявали от мои скици. Ти също така правиш и едни много големи стени. Първи път, когато ни гостува в предаването, бяхме в Хаджи Димитър, беше тъкмо завършил една от големите си картини. Каква е разликата между това да правиш обикновена картина, голям графит? Скицата ли е основа на всичко? Абсолютно, скицата е основата. Без скицата нищо не можеш да направиш, дори картина, дори малка картина. Скицата е някакси като самата душа, както душата управлява тялото, така и скицата управлява творбата. Независимо какъв размер е след това творбата, ако нямаш тази база, на която да стъпиш, си на 90 и няколко процента от провала. Да, а това всъщност е твоя шеста самостоятелна изложба. Колко време се подготвя една изложба? Как се подбират картините? Може ли ми разкажеш малко повече за това? Специално тази изложба я подготвям от 2016 година. След като завършихме There is Light проекта с Urban Creatures, веднагически ми влезе мухата за тази изложба. Може би поради трудностите, които изпитахме в процеса с проекта в подземния паркинг, някак си се вдъхнових, че всичко е някакси за урок. Всяка една случка, която, всеки един ситуация, която преминеш през нея, има за цел да те научи на нещо. И оттам ми дойде и ми изникна заглавието Life is a Study. И в последствие, докато работих по тази изложба, ми изникна идеята за книгата и реших да ги съчетая. Аз знам също така, че ти си много и свързан с музиката. По принцип, аз съм преди да почна да уча рисуване, съм учил в музикална паралелка. Така че музиката е неразделна част от мен. Аз не мога да рисувам без музика. Музиката е въобще моят спътник в живота. Абсолютно. А можеш ли ми кажеш каква е разликата между графитите? Защото ти имаш не само графити, имаш и доста класически творби. И можеш ли ми кажеш кое ги свързва и кое ги различава като изкуство? Графитите са най-често нещо, което е нарисувано на улицата, с по-съвременни похвати, по-съвременни техники, като спрей, валяци, четки. Валяци, четки може и на платната, естествено. Но най-вече това, че е на улицата, го прави стенопис или графит. А класическата работа е нещо, което си го рисувал на осамотене, в ателието си, предимно е с маслени бои, сега показвам предимно маслени бои, етюди и такива неща. Но общо взето изкуството си е изкуство. Ние му слагаме някакви граници. По принцип, това, което аз съм направил сега, е някаква симбиоза, някакъв фюжен между тези две изкуства, което аз съм си го нарекал Fine Graph Art. Хем има и от изящното изкуство, хем има в същото време и от графитите. Така че... Има ли за тебе на тази изложба специално някоя по-лична творба? Можеш ли да ми кажеш коя? Много лични, първото което е, но имам една, която ми е свръхлична, по цените ще ги познаете. Така ли? Да. Не я продаваш. Продаваме, обаче. Преза, какво си мечтаеш? Какво предстои от тук напред за теб? Вече едва издържам и започвам да мисля за нови проекти. Този вече е отминал за мен. За какво си мечтая? Мечтая си просто да развия своите си добродетели, да се развия като човек, да стана по-добър човек, да се науча да обичам, без да очаквам, без... Лични цели. Да.
Добре, това помага ли ти за вдъхновение за твоята работа и за кръг? Една от целите ми е да покажа нещата си в Ню Йорк. Пожелавам ти го, нека това да бъде... С твоите благословия може да стане. Обещавам ти. Добре, много ти благодаря. А къде може да намерим всъщност в мрежата търговската книгата? Ще има ли по книжарниците или ще само специално през интернет? Нали, много малък тираж от 2000 бройки, които има вероятност да свършат много бързо. За сега може да се намери в галерията и отутре ще я пуснем в моя сайт. Значи твоя сайт ще може да си поръчат хората. Да. Добре, много ти благодаря. Пожелавам ти страхотни успехи и все така яки творби, които да ни изпълват сърцата и взора съответно. Аз съм Станислав Трифонов, познат съм като Насимо, занимавам се с графити. Моето послание към вас е да се обичате и да обичате и всеки да прави това, което му е на сърце. Слушайте The Voice.